От Божието Слово една тема, която не си спомням поне аз да сме зачеквали скоро. Ще прочета от Божието Слово в Лука, 12 глава, ще започна от 8 до 10 стихове. И казвам ви, всеки, който изповяда мене пред човеците, ще го изповяда и човешкият син пред Божиите ангели. Но ако се отрече някой от мен пред човеците, ще бъде отречен пред Божиите ангели. И всеки му, който би казал дума против човешкия син, ще му се прости. Но ако някой похули Святия Дух, няма да му се прости. Тежки думи. Искам да прочета по същата тема в други две евангелия. Матей, 12 глава. 31 и 32 стихове. Затова ви казвам, всеки грях и хула ще се прости на човеците, но хулата против духа няма да се прости. И ако някой каже дума против човешкия син, ще му се прости, но ако някой каже дума против Святия Дух, няма да му се прости нито в този свят, нито в бъдещия. Още по-тежко звучи сякаш. И за да продължим още в тая насока, Марка, Евангелието на Марко, 3 глава, 28 и 29 стихове. Истина ви казвам, че всичките грехове на човешкия род ще бъдат простени. И всичките хули, с които биха богохулствали. Но ако някой похули Святия Дух, за него няма прошка довека, но е виновен за вечен грях. Още по-страшно, още по-тежко го е написал Марко. Нека за момент да наведем нашите глави да се помолим. Господи, много неща по някой път са мъчни за нашето разбиране. Откривай ни онези неща, за които не знаем. Това са ни нужни, за да ходим след Тебе, да сме угодни на Тебе. И тая вечер, Боже, помогни чрез Словото Си да говориш на сърцата ни, да привдигаш сърцата ни и да ги насочваш в правилната посока, за да ходим по Твоя път. Молим Те, дай ни мъдрост да разбираме Словото, дай ни сила да го изпълняваме, дай ни и тази вечер това се проповядва чрез мъдростта и силата на Духа Господен в името на Господ Исус Христос. Амин. Ще прочета от друго място посланието, първо послание на Йоан, първа глава, 9 стих. Първо Йоаново послание, първа глава, 9 стих. Ако изповядаме греховете си, Той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Завършихме много минорно преди молитвата, но сега пък има и нещо, което ни дава надежда. Ако изповядаме греховете си, Господ е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. И така, какво означава хулата против Святия Дух? И защо толкова тежко е квалифицира Господ Исус Христос, като казва, другите грехове на хората ще се простят. Ако богохулстват в нещо друго, ще им се прости. Ако похулят дори човешкия син, дори Месия, Спасителя, Исус Христос, ако похулят мен, на Него, т.е. казва, този грях може да се прости. Но ако някой похули Святия Дух, казва, този грях няма да се прости. Сега, темата е дълбока, темата е дълга, темата е тежка и ако си мислите, че аз сега ще стигна до дъното и няма да мога. От сега го казвам, за краткото време, което имаме, а и за ограничената мъдрост, която имам, няма да стигнем до края и едва ли мога аз да го направя. Защо е толкова тежко това предизвикателство? Сега, не искам да казвам, ето сега ще ви разкрия на тайна, която никой не сте знаели, пък аз се знам. Нека да ви кажа истината. Аз също я уча. Аз също търся. Аз също дълбая в Божието Слово и търся да открия това. Когато Христос говори за непростимия грях, в едно от евангелията контекста е следния. Христос изцелява, изгонва нечисти духове,
Фарисеите гледат отстрани с презрение и казват, той го прави чрез Велзевул, т.е. чрез демон, чрез сатана, чрез дявола. И точно тогава, в този контекст, Христос казва и по-скоро произнася предупреждение. Много пъти ние си мислим, че фарисеите са направили този непростим грях, са похулили Святия Дух, но Христос не казва, че вече са го направили. По-скоро ги предупреждава и им казва, внимавайте. Друга хула може да се прости, но хулата против Святия Дух няма да се прости. Това е в единия контекст. Затова много, така, бих казал правилно, се насочваме към мисълта за това, че ако някой не разпознава действието на Святия Дух и го приписва на дявола, това може ли да бъде хула против Святия Дух? Очевидно натам не насочва едното Евангелие. Но ако забелязахте, пък другото Евангелие е споменава в друг контекст. Първият текст, който прочетохме, Христос казваше, ако някой изповяда мене пред човеците, аз ще го изповядам пред Божите ангели, но ако някой не изповяда мене пред човеците, и аз няма да изповядам името му пред Божите ангели, и веднага в този контекст пък казва, че хулата против Святия Дух няма да се прости. Можем ли да кажем, че нали, в този контекст пък хула против Святия Дух е да се срамуваш от Христос, да отказваш да го изповядаш пред човеците, да не благовестваш? Има за какво да мислим. Но преди да стигнем до същината на нещата, нека поговорим всъщност какво е Святия Дух и защо толкова страшно е предупреждението на Христос и казва, който похули Святия Дух, няма да му бъде простено в тоя и в бъдещия. Ще бъде виновен за вечен грях. Така, на първо място, като говорим за хулата против Святия Дух, нека кажем кой е Святия Дух. Святия Дух е третото лице на Бога. Когато някой похулва Святия Дух, не хули някой човек, не хули дори някой ангел или архангел, похулваш третото лице на Бога. Да, но това не дава отговор, защото Христос също е нали, Бог, той е второто лице на Бога, но той каза, че хулата против Него може да бъде простена. Святия Дух е още онова лице на Бога, което се изявява днес. Не знаем, аз не мога да обясня защо, но ще видите, в Стария Завет хората не познаваха Божия Син, изявяваше се Бог Отец, макар че много богослови говорят за епифания или христофания, предварително появяване на Господ Исус Христос, без хората да го познават. Но всъщност беше познат Ехова, Бог Яхве, Ехова, аз съм който съм, Елохим. Тоест беше познат Бог Отец. По времето, когато Христос дойде на земята, хората познаха Сина. И той беше представител на Троицата на земята. Той изявяваше Троицата. Но когато при да се възнесе, той казва, аз няма да ви оставя сираци, ще изпратя друг утешител. И знаем, че на Петдесетница слезе Святия Дух, третото лице на Бога. И той е онзи, който присъства и представлява Троицата. Троицата на земята в този момент. Но по-важното е не само кой е Святия Дух, не само, че е третото лице на Бога, а какво действие има Святия Дух, защо е изпратен. Едната страна на действието му е, ще ви изпратя друг утешител. Изпратен е утешител, Святия Дух е утешител и съветник. Това е едната страна на действието на Святия Дух. На другата страна на действието на Святия Дух е, помните ли онзи стих в Йоан 16 глава 8 стих, Христос, когато говореше за Святия Дух и казваше, и той, когато дойде, ще обвини света за грях, за правда и за съдба. Другото нещо, другото действие на Святия Дух е изобличението. Идва за да обвини, за да изобличи. За грях, за правда, за съдба. Това прави Святия Дух. Така действа Святия Дух. Идва и изобличава. Идва и кара човек да осъзнае греховете си. Святия Дух действа вътре. Ако хората можеха да видят Христос външно, да го пипнат, когато той беше на тая земя, и той даде ръцете си дори и каза, ето вижте, попипайте ръцете ми. Святия Дух не може да го пипнеш, не може да го видиш, обаче той е тук, той действа вътре. И Словото казва, че ние сме храм на Святия Дух, той живее вътре в човека. Тоест, той не е външен източник, той е вътрешен източник, вътре в човека. Не е нещо външно,
Разбира се, Той е всеприсъстващ, Той е навсякъде, но Той говори вътре нежно в сърцето на човека. И от тая гледна точка, да похули Святия Дух е едно от нещата. Да похули Святия Дух означава да направи, да допуснеш греха вътре, там, където всъщност е храма, където е Святия Дух. Какво искам да кажа? Едно е да кажеш дума, без да я мислиш. В яда си нещо да кажеш, но дори го не го мислиш. И ти не го после съжаляваш, то е само в устата. Друго е греха да влезе, може би, в ума, тяло да успее да вкара някоя мисъл, може да страх, може би на изкушение да я вкара в ума ти. Но най-страшното е, ако греха не е само в устата, не е само в ума, но слезе в сърцето. И вместо Святия Дух да е в сърцето, където е храма, където той трябва да обитава, да бъде изместен от греха. Святия Дух трябва да живее вътре в нас. Обаче, ако друго почне да живее вътре в нас, четеме Божието Слово, Марка 7 глава 21 до 23 стихове. Защото отвътре, от сърцето на човеците излизат зли помисли. Блудства, кражби, убийства, прелюбодейства, користолюбие, нечестие, коварство, сладострастие, лукаво око, хулене, нали за хулата говорим, хулене, гордост, безумство, всички тия зли неща излизат отвътре и осквърнява човека. Значи, ако хулата е влязла вътре, ако всички тия неща са влезли вътре, това означава, че Святия Дух е изместен. Това означава, че греха е влязъл на святото място. И така, нека се върнем. Тогава, кой е най-страшният? Кой е най-страшен грях, непростим грях, за който Бог казва, Исус Христос казва, няма да се прости? Неизповядания грях. Греха, за който не се покаяваш, не го изповядваш пред Господа. На първо място. Защото, когато един грях... Прочетохме Йоан какво казва, нали? Ако изповядваме греховете си, Бог е верен и праведен да ни очисти. И сега тук малко, първоначално може да изглежда, че има някакво противоречие. Христос казва, той грях няма да бъде простен. Йоан казва, ако изповядваме греховете си, Бог е верен и праведен да ги очисти. И какво означава, че ако някой изповядва греха си, обаче е сторил той непростим грях, колкото и да го изповядва, Бог няма го очисти ли? Не. Вижте, неизповяданият грях е най-страшен, защото остава. Греха, за който си го съзнал и се покаяваш и го изповядаш пред Господа, бива очистен. Най-страшният грях става неизповядания. Онзи, за който не се покаяваш. Онзи, за който не искаш прошка. И може да бъде, айде да не казвам всеки грях, защото Словото казва, че има и смъртни грехове и такива, които не са смъртни. Но много грехове могат да те заведат в ада. Много различни грехове могат да те заведат в ада. Ако не се покаяваш за греха си, той остава. Вършиш стори, не се покаяваш за него, остава. Остава и става една голяма камара. Значи най-страшният грях е онзи, който отказваш да се покаеш, отказваш да го изповядаш пред Господа. Не е изповяданият грях. Тогава стигаме до другия въпрос. Защо? Заради закоравялото сърце. Когато сърцето закоравее, тогава то не приема изобличение от духа. Нали говорихме едно от действията на духа какво е? Дойде да обвини, да изобличи. Обаче сърцето закоравяло, Святия Дух изобличава. Святия Дух говори. Обаче сърцето е корало. Сърцето не приема. Сърцето не чува. Това е огромният грях. Значи, изповяданият грях, закоравялото сърце, за да изповяда човек греха си, който и да е, първо трябва да чуе зова на Святия Дух. Не сте ли чували изобличението във вас на Святия Дух? Изобличението на Святия Дух, когато те докосне. Не грубо. С толкова любов обаче посочи греха ти и този зов те кара да се хвърлиш на земята в сълзи, да кажеш, Господи, прости ми. Не го ли познавате този зов? Колко прекрасен е? Колко прекрасен е
призива на Святия Дух за покаяние. Колко чудесно е, когато чуеш този призив. Обаче, ако заравее сърцето, ако заравее сърцето и не чуваш призива и няма покаяние, възможно ли е тогава това да е един от непростимите грехове? Ами да, възможно е. Значи, 1 Тимотей, 4 глава, 1 и 2 стих. 1 Тимотей 4, 1 и 2. А духът изрично казва, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата и ще слушат измамителни духове. Чакайте, тук говори за вярващи хора, хора, които са били вярващи. Не говори за светски хора, които така или иначе си слушат нечисти духове. А хора, които са били във вярата, обаче отстъпват от вярата, и не само отстъпват, чуйте, слушат измамителни духове и бесовски учения, чрез лицемерието на човеци, които лъжат. Как може един вярващ човек да стигне до там? И тук се казва накрая, чиято съвест е прегоряла. Съвестта отвътре. Сърцето. Прегоряло. Святия Дух изпраща изобличение, но той не чувства. Той не усеща. Не чува този призив, не чува този зов на Святия Дух. Не чува изобличението на Святия Дух. Сърцето закоравяло. И стига до там, не само да отстъпи от вярата, а да влезе в нечистата сила, да приеме бесовски учения с нечестие. И оттам пък идва, нали, другото. Значи говорим за непокаян грях, неизповядан пред Бога. Говорим за закоравяло сърце. Значи говорим и за друго. Неразпознаване, действието на Святия Дух и хулене. И значи някой ще каже, значи брат Янчо, останаха три непростими гряха. Не, не са три, това е един. Едното води към другото. Закоравялото сърце води към това да не чуваме Божия призив, призива на Святия Дух, да не се покаяваме, да не изповядваме греховете си. Това е едно и също, едното води към другото. И оттам пък, когато не чуваш Божия глас, когато не разпознаваш изобличението на Святия Дух, не се покаяваш за греховете си, оттам идва и другото вече. Оттам идва и хулата, обвиненията. Всъщност, това е от своя страна пък води до една духовна слепота, когато спреш да чуваш гласа на Святия Дух. Ти ослепяваш, духовно ослепяваш, една духовна слепота. Заблуда, която ни пречи да разпознаем гласа и действието на Божия Дух. И когато не разпознаваме действието на Божия Дух като фарисеите, тогава почват да говорят глупости. Всеки грях може да стане непростен, ако не бъде изповядан. Всеки грях изповядан, ако приемеш изобличението на Святия Дух, ако бъде изповядан, ако изповядаме греховете си, може да бъде простен. Обаче, ако е закоравяло сърцето и не чувства изобличението на Святия Дух, няма как да осъзнаеш греха, няма как да поискаш прошка, да го изповядаш, да се покаеш. Вижте фарисеите. Прекрасен. Не е добра думата, която употребявам в случая. Много добър пример са, но за тях не е добре. Много добър пример са за хора с закоравяло сърце. И именно към тях Христос произнесе това предупреждение. Хора, които познаваха Божието писание, свещеното писание, го познаваха на Исус. Всяка дума от Него. Хора, които би трябвало да виждат светлината. Хора, които би трябвало да разпознаят действието на Святия Дух чрез Христос, чрез служението на Христос. А той не беше трудно да го познаеш. Какво има да познаеш, когато видиш? Христос извършва невероятни чудеса на освобождение, на изцеление, на възкресение. И те ги виждат от ръцете му, чуват словото му. Колко ти трябва да разпознаеш? Това е Божия син. Как те не го познаха тогава? Как, защо те не го познаха? И ние се спомняме до какво безумие бяха стигнали, когато Христос възкреси Лазар от 4 дни в гроба мъртъв и Христос го възкреси. Те си мислеха как да го убият. Колко да дълбоко трябва да се слязал в закоравяване на сърцето си. И Христос много точно ги претегли и ги премери ги и ги оцени. И четеме в Матей 13 глава 15 стих. Матей 13:15. Защото сърцето на тия люди е задебеляло. И с ушите си тежко чуват, и очите си склопиха, да не би да видят с очите си, и да чуят с ушите си, и да разберат със сърцето си, и да се обърнат,
и аз да ги изцеля. Христос говори за фарисеите, за закоравелите им сърца. Все едно, светлината, Христос идва при тях и им свети светлината, а те се затварят очите. Те не искат да гледат. Ако се обърнат, ако бяха видели, ако бяха чули, ако се бяха обърнали, той казва, аз мога да изцеля. Но техните сърца задебелели, закоравели сърца. И оттам не разпознават Божие дълготействието. Не чувстват изобличение. Не чувстват призива за покаяние. Не усещат, че онова, което виждат да се случва, го върши Святия Дух. Тоест, нечестието и злото е слязло в сърцата им. Не е вече в ума им, не е вече в устата им. В сърцата им, там където трябва да е духа. Закоравялото нечувствително сърце, това беше у фарисеите, неразпознаването на действието на Святия Дух. А словото какво казваше? Моите познават гласът ми. Те не бяха негови. Слушаха Христовия глас, а не го познаваха. И оттам дойде и хулението, обвинението, причислиха действието на духа към демонично действие. Да оставим фарисеите. Как е твоето сърце? Как е моето сърце? Ако сърцето ни е започнало, да не кажем, че е, няма да кажем, че е закоравяло, не дай Боже, но дори ако е започнало да се втвърдява, да се закоравява в определени области, на къде отиваме? Ако е започнало, особено в оная област, където имаме някой любим грях, с който не сме се справили, Святия Дух ни изобличава и ни изобличава и ни изобличава, и обаче ние почваме да се закоравяваме точно в тая област, почваме да свикваме с това изобличение. Една част от сърцето, не цялото, но една част от сърцето започва да става твърдо, започва да става кораво. Все порядко се чувстваш виновен за някой грях. Вършиш видими грехове, а не се чувстваш виновен. Не чувстваш вина. Не чувстваш притеснение. Може би трябва да се зададем въпроса тогава, не е ли започнало да закоравява моето сърце? Докъде е стигнало това закоравяване? Какво се случва с мене? Ако вършиш нещо видимо и то е явно, че е грях, и то за всички други е видимо, обаче ти не чувстваш, не усещаш. Какво толкова е станало? Ма те всички го правят. Дали сърцето ти не е започнало да закоравява, братко? Дали сърцето ти не е започнало да закоравява, сестро? Пророк Езекиил, 36 глава, 26 стих. Толкова прекрасно е това слово там. Езекиил, 36, 26. Ще ви дам ново сърце и ново дух ще вложа вътре във вас. И като отнема каменното сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце. Това е обещанието на Господ. Това е обещанието на Христос. Това, всъщност това извърши Христос. Точно чрез покаянието. Отне каменното сърце на грешника, нечувствителното, безчувственото, прегорялата съвест от него и дари меко сърце. В Стария Завет заповедите бяха написани на камък. И такива бяха и сърцата на израелчаните. И Господ ги наричаше куравовратни. И точно такива си бяха. Обаче, дойде друго време, Христос каза, Божие Слово казва, ще дам меко сърце. Заповедите вече няма са написани на камък. На сърцето ще бъдат написани. На нещо меко. И нека ви кажа, мекото сърце е чувствително сърце. Някои се боят да имат такова сърце, защото е чувствително. Чувствителното сърце, мекото сърце, лесно е да нараниш такова сърце. Това сърце плаче. И някои хора се боят и казват, ако моето сърце стане меко, това означава да ме наранява. Да, така е. Мекото сърце е наранявано, обаче прощава, защото е меко. Мекото сърце знае да обича, за разлика от коралото сърце, което обича само себе си. Мекото сърце знае да обича. Мекото сърце чува и разпознава гласа на Христос, гласа на Святия Дух, гласа на Твореца си. Това,
коралото сърце не чува, не разпознава, не усеща призива на Святия Дух към покаяние, а мекото сърце чува гласа на своя Творец. Усеща, разпознава действието на Святия Дух. Мекото сърце не вярва на лъжата. Мекото сърце приема само истината. Мили приятели, много пъти се пазим сърцата и си казваме, аз не искам така да се наранявам, искам да има... Искаш да имаш корало сърце? Искаш да имаш нечувствително сърце? Искаш да имаш преголяла съвест? Да, мекото сърце може да бъде лесно наранено, обаче то чува гласа на Господа си. Има кое да го утеши, не бойте се за това. Има кое да го утеши това сърце. Докато корал от сърце, да, може да е твърдо корало, не може да бъде наранено и не чува и не усеща действието на Господ, не усеща действието на Святия Дух. Оттам го презира, оттам го хули. Искам един много сериозен въпрос да отговоря преди да свършим. Когато говорим така и казваме, че всъщност непростеният грях остава, непокаяния грях, онзи, за който не сме се покаяли, онзи, за който знаем, че е грях, продължаваме да го вършим и не се покаяваме. Не чувстваме изобличение, не се покаяваме. Тогава пък идва другата крайност. Значи, дявола иска да ни тикне в една от двете крайности. Едната крайност е нечувствителност, не вършиш грехове, не ти пука, не усещаш нищо. Другата крайност е постоянно самообвинение. Въпросът, на който искам да отговорим е, да не би, брат Янчо, аз да съм похулил Святия Дух. Хора са идвали при мен с този въпрос и често са били толкова отчаяни. И казвам, брат Янчо, аз сторих това, знаех, че е грях, сторих го това. Това означава ли, че похулих Святия Дух? Има ли прошка сега за мене? Дявол иска да излъже тези хора, да им каже, за тебе вече няма прошка. Ти си такъв грешник. Дявол това прави. Една страна ти казва, направи го, бе, нищо няма да стане, бе. Бегай, всичко го правят. Като направиш греха, казва, о, за тебе вече няма спасение, ти си най-окаяние, ти си най... И така, обвинение. Възможно ли е, брат Янчо, да съм похулил Святия Дух? Ако съм извършил това и това, и съм слушал толкова проповеди от Анвона, как не трябва да се прави дарено нещо, аз отидох и го направих. Похулих ли Святия Дух? Има ли надежда за мен? Братко и сестро, един човек, който е похулил Святия Дух, никога няма да се зададе този въпрос. Толкова ще е закоравяло сърцето му, прегоряла съвестта му, ако е похулил Святия Дух, че никога не се задава този въпрос. Щом си задаваш този въпрос? Щом има нещо, което те смущава отвътре и те притеснява да не би нещо? Абе, аз сторил го този грех, вярно е. Да не стана така, че прескочи граница. Ако чувстваш изобличение, кой те изобличава? Нали казваме, кой го прави? Святия Дух. Ако той те изобличава и чувстваш изобличение, значи той не си е тръгнал, значи не си го похулил. Онзи, който похули Святия Дух, не чувства никакво изобличение. Защото кой да го изобличи? Ако си похулил Святия Дух и си го наранил, си го отхвърлил, си го отритнал, кой да ти изобличи? Кой ти каже, че това е грех? Живей си, и ние виждаме такива хора, те никога не стигат до покаяние. Живее си живота, върши си всичко, не чувства никакво изобличение. Ако чувстваш изобличение, ако чувстваш, че нещо те смущава, ако чувстваш, че нещо те чопли отвътре, си казваш какво направих, как, значи Святия Дух продължава да действа в тебе. Значи не си е тръгнал, не си го похулил, не си направил една... Оная крачка, която вече оттам няма връщане. И аз си мисля, че всъщност окончателното похулване на Святия Дух е хора, които така и никога не се покаяват до края на живота си, до последния си ден. Живеят си в греховете си, чувстват се добре, чувстват се щастливи в греховете си, защото няма един изобличител, защото няма един нежен глас отвътре да им каже, грешнико, ти вървиш към ада, няма кой. И такива хора никога няма да се покаят. А щом чувстваш изобличението? Духът е в тебе. Духът действа за спасението на твоята душа. И така, за да заключа, ще кажа още няколко думи. Отново искам да се върна към това. Колко важно нещо е Святия Дух. Най-често ние говорим за Бог Отец, за Йехова, Яхве.
Най-често говорим за Исус Христос, нашия Господ и Спасител. Но вижте колко високо място заема Святия Дух. Наравно с Бог Отец и с Исус Христос. Троицата няма един по-голям, друг по-малък. Хула против Божия Син дори може да бъде простена, но хула против Святия Дух. Отхвърлянето му, константното му отхвърляне закоравява сърцето. И така, кой да кажа за края? Има и меко и покорно чувствително сърце. Спрямо гласа на Святия Дух, спрямо гласа на Божието Слово, спрямо действието на Святия Дух. Второ, изпитвай се и изповядвай греховете си. Изпитвай себе си и не оставяй грях, за който да не се покаяш, да не го изповядаш, да не го оставиш там пред Господа. Изповядвай греховете си. Трето, не бързай да съдиш. Прецени добре кой действа, Божия дух ли е, или демонски, или сатанински. Не бързай да слагаш оценка, преценка, етикет на някой. Той е дявол, той е ангел. И чакай. Не бързай, както фарисеите. О, той чрез Вилзевул ги изгонва. Да, ама ония, които бяха пълни с нечисти, сили бяха те, а не Христос. Така че не аз ще сложа оценка на този или онзи Божий служител. Вече да имам някои много явни случаи, която си позволявам и аз да го направя. Но, както виждате, рядко говоря за имена и хора, защото не бързам да слагам оценка на хората. И хулата против Святия Дух не е нещо несъзнателно, което без да искаш направиш. Бог ти дава слово, Бог ти дава светлина, Бог ти дава мъдрост да разбираш. Ако ти обаче отхвърлиш съвсем съзнателно, като фарисеите, отхвърлиш тая светлина, отхвърлиш и обикнеш мрака, тогава вече. Така че това не е несъзнателно действие. Накрая с едно изречение, ако е почнало да закоравява сърцето ти, ако чувстваш, че почва да става корало, нечувствително, потопи го в Божието Слово. Знаете ли как умеква? Потопи го в Божието присъствие. О, колко умеква сърцето там в Божието присъствие. Колко става нежно, чувствително, усещащо. Потопи сърцето си в присъствието на Святия Дух тази вечер. И ние ще имаме тая молитва. И нека в началото на тая година да поканим Святия Дух и да кажем, ти живей в мене. И освен всичко друго, да решиш проблемите ми, да ме изцелиш, да ми даваш съвети как да постъпвам. Най-вече научи ме да те познавам. Най-вече научи ме да имам чувствителност към тебе. Да усещам, да чувам, да разпознавам тебе. И ако сбъркам някъде, да изповядвам греховете си, тогава Бог е верен и праведен да ги очисти. Благословено да бъде името му. Нека се молим. Нека който има подбуждение да не води гласна молитва.
криеш, Боже. Аз ти благодаря. Благодаря ти, Боже, за това велико дело, което ти направи, Боже, там на кръста. Благодаря ти за това, че ти изработи наше спасение и сега ние можем да имаме достъп до тебе, Боже. Благодаря ти, Боже, за това, което за нас беше невъзможно, ти го направи възможно. Благодаря ти, че ти понесеш всяка една наша грешка, всяка една наша неправда. Ти я понеси, Боже. Там на кръста и ние в тебе имаме попрощение, в тебе имаме прошка на всеки един грех, на всяка една неправда, Боже. Аз ти благодаря. Благодаря ти, Боже, за това велико дело, Боже, което ти извършваш, Боже, в нашия живот, Боже. Благодаря ти, Боже, за твоята кръв, Господи, която и днес ни умива. За твоята кръв, Боже, която и днес ни очиства от всеки грях. Аз ти благодаря за това, че ти като ни умиеш, ставаме чисти, Боже. Благодаря ти, Боже, за това, Боже, че в тебе имаме опрощение, в тебе имаме възстановяване, превдигане. Ти благодаря, Боже, че всичко заличаваш, Боже, и правиш всичко ново. И ти казваш, Боже, че старото премина, ето всичко става ново. И аз ти благодаря, че си Бог, който възстановяваш. Бог, който превдигаш, Бог, който, Боже, изцеляваш. И аз ти благодаря това, което ти го правиш, ти го направиш, Боже. Но сега те моля, Господи Боже, да превдигнеш, Боже, всяко едно сърце, което е отпаднало, Боже. Да превдигнеш всяка една душа, Боже, която се чуди на къде да ходи. Аз се моля всеки един човек, Господи, който е тръгнал да се отдалечава от Тебе, Боже. Извикай го, приближи го при себе си. Кажи му, че само Ти си този, който може да му поможе. Само Ти си този, който дава живота, Боже. И нека се завърнат пред Тебе, Боже. Има толкова много хора, които се лутат, които са били пред Тебе, Боже, които са търсили Твоето лице. Не по една ли друга причина са се излукали, са тръгнали в друга посока. Боже, аз се моля, Боже, докосни ги там, където са, Боже, и ги завърни при себе си. Има толкова други хора, които познават Твоето слово, познават Тебе, но по един или друг начин сърцата им започнали да стават твърди, нечувствителни на това, което Ти говориш, на това, което Ти действаш, са спрели да усещат как Ти ги водиш. Аз се моля, Боже, докосни ги тези хора, съживи ги, Боже, запали Твоят огън в тях, отново да загорят за истината, да загорят за Те, възкръснали живия Бог. И Ти, Боже, да царуваш отново в сърцата им. Отново, Боже, да се обърнат към Тебе. Толкова много хора, които чуваме, по една или друга причина са излъгани, измамени, са тръгнали в друга посока. Аз се моля, Ти ги докосни там, където са. Докосни ги там, където са на работата си, или вкъщи, или пък някъде на пътя. Ти ги докосни там, Господи, и ги завърни обратно през себе си. Защото няма нищо по-превъзходно, нищо по-прекрасно това да познават Тебе, това да бъдем с Тебе, Боже, това да бъдем в Тебе. И аз Ти благодаря, ако ще го направиш, Боже, аз се моля, Боже, да възстановиш всяко едно сърце, което се чувства, Боже, отпаднало, което се чувства далеч от Тебе. И се чуди на къде, и се чуди дали Ти действаш, как Ти действаш, дали защото Теб Те има. Боже, моля Те, Ти докусни това сърце, Ти го обърни обратно при себе си и му покажи, че Ти си Бог, Бог всемогъщият, който направи всичко видимо и невидимо. Боже, аз се моля, Боже, за хората, Боже, които не знаят за Тебе, които не са чували за Тебе. Кажи им, ако трябва чрез творението, че Ти си единственият живия Бог, който създава всичко видимо и невидимо. Боже, моля Те, Боже, всяко на сърце, което е наранено поради раздяла, разочаровано поради един вид раздяла или друг вид, аз се моля, Боже, Ти да коснеш това сърце и да покажеш Твоята велика бащинска ръка, която го прегърне. Да му покажеш Твоята голяма нежна прегръдка, която да го привлече, да го прегърнеш, да го стоплеш. И този човек да почувства, че не си необичен, че Ти държиш за него, че Ти го цениш, Боже. И Ти благодаря това, което Ти ще направиш. Боже, моля Те, Боже, че ни дай мъдрост и разум да познаваме Тебе, да познаваме Тебе, възкръснали живия Бог. Боже, аз се моля Те да не дадеш дух на мъдрост и разум, откровение, за да познаваме Тебе, да познаваме истината, така че да ходим в истина, да ходим в правда, да не се лутаме наляво или надясно,
Да не се връщаме отново в стари грехове или в стари обвинения, защо сме направили това или онова. А да бъдем, Господи Боже, здраво захванати в Тебе, убедени, твърдо убедени в това, кой си Ти, в това, което Ти правиш, това, което ще направиш, Боже, Те моля, Боже, дай не тази твърда увереност в Тебе, Боже. Така че нищо да не е способно да ни разколебае, да ни отмести погледа от това, който си Ти. Боже, моля Те, нека нашите очи да бъдат обърнати към Теб, да гледат Твоето лице, да гледат Твоята слава, гледайки към Тебе, да ходим към Тебе, да се движим, да тичаме към Тебе, там където си Ти, там да бъдем и ние. Моля Те, Боже, там където си Ти, там да бъдем и ние. И Ти благодаря за това, което Ти започваш да правиш, което започваш и се движиш и правиш и си правил. Толкова славен, велик, прекрасен Бог си Боже, ние Ти благодарим всичко. Амин. Благодарим Те, Спасителю благи, че се намираме в дома Господен, там където двама или трима са събрани, Ти си между тях, Господи, Ти си между нас и ние се радваме, Господи, за новата година, която ни подари, за всеки ден, който ни даваш. Благодарни сме Ти, Татко Небесен, Боже, че ни помагаш, Господи, да се приближаваме пред Тебе и Ти при нас. Благодарим Ти, Господи Исусе, че Ти не ни остави сираци, но изпрати Святия Дух за нас, да живее вътре в нас. Благодарим Ти, скъпоценни святи душе, за изобличение, за насърчение, за всичко, в което, Господи, ни помагаш, да следваме нашия Господ Исус Христос, да стъпваме по Неговите стъпки. О, Господи, благодарим Те, благодарим Те, Татко Небесен, че Твоята благост, Твоята милост винаги ни следват. Ти няма, никога ни не оставяш. Помагаш ни в този труден житейски път, но Ти си казал, че никак няма да ни оставиш и никак няма да ни забравиш. Даваш ни благодат и сила. Благодарим Те, скъпоценни Боже. Благодарим Те, Татко. Ето, Татко, колко нужди се предложиха нашите братя и сестри, които преминават през долината на мрачната сянка. Боже, помагай им, избавяй ги и нека всичко да става за Твоя слава. Молим Те за това семейство, което е опечелено, което е загубило детето си. Боже, запази вярата им, дръж ги здраво при себе си, не ги остави да си върнат назад, но да Те следват, Господи, помогни и изцери раната им. Ти имаш балсам за всяка рана, Господи. Моля Те се, молим Те, Татко, за съпругата на брат Митко, за Вилито, Господи, молим Те и за тази сестра с счупената ръка, нека бързо да се възстанови за Твоя слава и наша радост. Боже, благодарим Те за този, за този хубав ден, за новата година. Искаме Тебе, Господи, искаме Твоето присъствие, да бъдем винаги скрити в Твоето присъствие. О, Боже, скривалището на Твоето присъствие. Боже, благодарим Те. Благослови, Господи, домовите ни, близките ни, тези, които са отпаднали, завърни ги, Татко Небесен. Милост, Господи, за България,
за управляващите на България. Издигаме ги пред Тебе. Издигаме ги, Господи. И Ти молим, Татко, да им даваш мъдрост. Да отвориш небето за България. Да дойдат благословения, духовни, материални, всякакви благословения, от които България се нуждае. Молиме Те сега за Израил. Господи, помогни им. Молиме Те, помогни им. Изпрати им подкрепление от небето. Боже, Господи, Ти си казал, че няма да ги оставиш, Боже. И си ни казал словото да се молим за тях. Да ги издигаме, да издигаме мирът на Иерусалим, мирът на Израил, Господи. Молиме Те, благослови, нека Твоят мир да дойде върху тях. Давай им мъдрост да взимат правилни решения и така, Господи, да печелят битките в този живот. Молиме Те за Украина, молиме Те за Европа, за мирът на цяла Европа, Господи, за мирът на света, Господи. Милост, Татко, за нашите братя и сестри, които са гонени заради вярата. Боже, укрепи ги. Укрепи ги, Татко, да бъдат силни, когато преминават през изпитания и да побеждават чрез Тебе. Благослови нас, всички, които сме тука сега. Господи, бъди с нас, придружавай ни, опази излизането ни, завръщането ни. Нека Твоята ръка да бди над нас. Оставяме се в Твоите ръце. Издигаме и църквата си, Татко. Пастора се издигаме. Духовния съвет. Молиме Те за младежите, за дечицата при църквата, хвалението на църквата. Нека църква Витил да бъде благословена от сега и до века. Амен. Амен. Започваме тази година и искаме да продължи с Тебе, Господи. Започваме тази година и искаме да продължи към това сърцата ни да бъдат чувствителни към действието на Святия Дух. Чувствителни към водителството. Чувствителни към изобличението на Святия Дух. Чувствителни към посоката, в която Святия Дух иска да ни поведе. И да разпознаваме действието Ти, Господи. И така ще бъде, ако наистина в сърцата ни са храм. Ако наистина сме изгонили оттам тъмнината, ако наистина сме допуснали Духът Ти да живее в нас, да издигне храм на Святия Дух вътре в нас, и не допускаме греха да слиза вътре в сърцата ни. Понякога път Той е в ушите ни, в очите ни, понякога път дори в устата ни, дори в ръцете ни, но нека да не допускаме никога греха да слезе в сърцето ни. И каквото е нужно да сторим, Господи, тая година започваме с покаяние и изповед пред Тебе. Защото има много неща, които да изповядаме, грехове, които да изповядаме. Неща и сфери на живота ни, в които имаме нужда от покаяние. И ние не искаме да крием това и не искаме да закоравяваме сърцата си там, когато Духа изобличава. Молим Ти, Боже, дай ни тея меки сърца, за които Словото Ти обещава. И на тея меки сърца напиши Твоите заповеди. На Твоите заповеди те са леки, те са лесни. Да възлюбиш Господа Твой Бог с цялото си сърце, цялата си душа, всичкия си ум и всичките сили. Колко прекрасна заповед даваш. Да възлюбиш ближния както себе си. И тя е прекрасна. Затова да ходим според гласа на Духа Ти. Когато чуваме Твоя глас, откъде ни вика, да вървим в тая посока, Господи. И сърцата ни да бъдат чисти пред Тебе. А те са чисти не тогава, когато сме абсолютно съвършени и безгрешни, а когато са измивани, редовно измивани, чрез покаянието. И ако изповядваме греховете си, Ти си верен и праведен да ни очистиш от всеки грях
от всяко беззаконие, от всяка неправда. Благодарим ти, Господи. В името на Господ Исус Христос. Амин. Алелуя. Алелуя. Благословено да бъде Божието име. Ще го хвалим с една последна песен. Знаете, дискуса, който минава в петък, е за ремонта, разширението на молитвения дом. Нека да хвалим Господа с О, скъпи Святи Дух! Всъщност е най-голямата тайна на християнството. Най-голямата философия. Да си оставиш Господа те води. Да влезеш в покорство. Да кажеш, Господи, аз просто искам да те следвам. Това е. Неделя, ако рекал Господ, ще имаме Господна вечеря за първи път през тази година. От новата година за първи път. Така че нека да бъдем приготвени, подготвени за срещата ни с Бога. Сряда и петък със службите ни продължават по същия дневен ред от 18.30 вечерта, сряда и петък и в неделя сутринта от 10 часа сутринта. Надеждите имат своето събрание в 18 часа в събота.
Също имат и домашни събрания във всеки вторник от 6:30, да ви скереса и така. Има ли нещо друго, което трябва да съобщя, за което пропускам? В момента не се сещам. Нека се изправим да завършим с една последна молитва.